10 отбора при момчетата участваха в първенството, разделени в 3 групи. Селекцията на спортен клуб Бадминтон Стара Загора успя да победи в груповата фаза Гълъбово с 4-1 и да се наложи на Торяхово с 3-2 срещи. В финалната тройка старозагорци с треньор Нанко Чорчопо победиха Русе и Севлиево с по 4-1 срещи. Титлата бе спечелена от Стиван Николаев, Теодор Петров, Данил Георгиев, Явор Христов, Атанас Халачев, Бламен Михалев, Георги Киров и Георги Катеров. При момичетата участваха 12 тима, разделени в 4 групи. Серозагорки в състав: Русица Желева, Павла Керцадова, Ангелина Георгиева, Ива Русева и Цвети Катерова. В групата успяха да победят селекцията на Велико Търново с 5-0 срещи и отстъпиха от Дупница с 2-3 срещи. Главен съдия на турнира бе Слънчезар Цанков.